Следва да разберем и кои са водещите новини в терминала на Bloomberg тази сутрин. Михайла Кирилова е при нас, за да ни ги представи. Здравей, Михайла. Здравей. Напрежението в Черно море продължава да расте заради войната в Украина и действията на Русия там. Вследствие на това пазарните участници реагират. Какво се случва с цените на пшеницата? Пшеницата поскъпна след като руските военноморски сили обстреляха товарен кораб в Черно море, за да го спрат за проверка, докато напрежението, както каза и ти в този ключ воден път, продължава да се покачва. Сухотоварният кораб се е насочил към украинското пристанище Измил, когато руски военноморски патрулен кораб е открил огън, след като операторите на кораба не са отговорили на искането за проверка. Това съобщи Руското министерство на отбраната. След това на кораба е било позволено да продължи пътуването си, без да се уточнява какъв товар е превозвал. В събота Министерството на земеделието на САЩ повиши оценката си за руските товари на пшеница до 48 милиона метрични тона за сезон 2023-2024 година. Това всъщност означава, че почти една четвърт от световната търговия с пшеница вече ще идва от Русия. Доставките на зърно в Черноморския регион са застрашени след изтичането на споразумението през юли, а опасенията остават повишени и след като преди около една седмица украински дрон нападна петролен танкер, плаващ под руски флаг. Цената на пшеницата все още остава с около 17% по-ниска тази година, дори и на фона на богатите реколти. Газът също е в фокуса на вниманието на трейдерите, този път заради някои събития в Австралия. Какво пише Bloomberg по темата? Газът отново се превръща в риск за световната икономика, тъй като потенциални стачки в Австралия, която е един от основните производители на газ, заплашват да нарушават баланса на световните доставки и да доведат до ново покачване на потребителските сметки. Последната ескалация на опасенията за доставките беше предизвикана от спор за заплащането и усилията в някои от австралийските заводи, които осигуряват над 10% от световните доставки на втечнен природен газ. Въпреки че собствениците на съоръженията спечелиха милиарди долари от сътресенията, които доведоха до рекордните високи цени през изминалата година, работниците поискаха да получат и по-високи възнаграждения, като синдикатите ще продължат преговорите утре. Въпреки че цените на природния газ все още са далеч от високите стойности от преди около година, нестабилността през тази зима може да означава по-високи сметки за отопление на домакинствата и битовите потребители, както и за големите потребители на природния газ. Тези стачки подчертават нестабилността на световните газови потоци повече от година, след като статуквото на пазара беше разрушено от войната Русия и Украина. Европа, която беше силно засегната от решенията на Русия да ограничи потоците по газопроводите, все още е в опасност, а ръководителите на големите енергийни компании предупредиха през последните седмици, че студена зима и неочаквания прекъсвания все още могат да изложат региона на риск. Азия е още по-пряко изложена на влиянието на австралийските потоци. Ако стачните действия в австралийските заводи за втечнен природен газ продължат един месец, това може да засегне доставките на 3 милиона тона, което ще доведе до изтеглянето на около 44 товара втечнен природен газ от пазара. Въздействието може да бъде значително, тъй като Япония, Тайланд и Тайван са получили около една четвърт от доставките си от тези съоръжения през тази година. Те също така са осигурили 14% от вноса на Китай и 28% от вноса на Сингапур. Доставките на други места също са под натиск. През последните седмици износът на втечнен природен газ от Русия беше намален поради профилактика на две от най-големите съоръжения там. Доставките в Нигерия не са достатъчно ефективни на фона на дълготрайните проблеми с захранващия газ и сигурността. Ако прекъсването на австралийските доставки продължи и през следващия месец, това ще се отрази на световните доставки и цени в навечерието на отоплителния сезон. Цените както в Азия, така и в Европа ще трябва да се повишат, за да се привлече наличният течен природен газ. Не звучи никак приятно за Европа, която успя миналата зима да избегне много голяма енергийна криза, но какво ще се случи през тази? Виждаме, че предизвикателствата се трупат едно след друго.
Поглеждаме и към една тема, която следим в развитие тук в нашия ефир. По-малко от седмица остава до изборите в Еквадор, които ще се проведат в условия на извънредно положение след убийството на един от кандидат-президентите. Какво се случва с кампанията в последните дни? Да, кандидатите за президент на Еквадор се опитаха да спечелят доверие по време на труден дебат вчера, белязан и от липсата на заместника на убития кандидат Фернандо Вила Висенсио. Строгият формат затрудни участниците да се обръщат един към друг и никой от кандидатите не доминираше през цялата вечер. Но някои от политическите анализатори посочиха консерватора Топич като победител въз основа на данните на търсене в Google. Убийството 10 дни преди гласуването преобърна изборите. Инвеститорите на пазара на облигации предположиха, че ситуацията може да намали шансовете на Гонзалес, която водеше в проучванията като претендент, който всъщност се бори с престъпността. Публикуваното вчера вечерта проучване на общественото мнение, направено след смъртта на Вила Висенсио, показва, че Гонзалес губи позиции пред Топич. По време на 3-часовия дебат фискалното положение на Еквадор не беше обсъждано, като само един от кандидатите спомена за проблемния дълг на страната. Даниел Нобоа, който изостава в проучванията, заяви, че страната ще трябва да рефинансира. Вчера партията на убития кандидат номинира Кристиан Зорита за свой нов кандидат, който е вторият избор само за няколко дни. Еквадорските органи все още не са потвърдили пълномощията на новия кандидат и не му позволиха да участва в телевизионния дебат, който е задължителен елемент от изборния сезон на Еквадор. Зорита все пак се опита да присъства, но не беше допуснат. И напомняме, че еквадорците гласуват на 20 август в един от най-драматичните си изборни цикли до сега. На 20 август са и вторите избори в Гватемала, след като първите не можаха да излъчат кандидати, трябваше да се наложи прегласуване след някои оспорвания на първите избори. Чухме как са протекли първичните избори в Аржентина. Някои наблюдатели твърдят, че може би това, което се случи в Еквадор и убийството на кандидат-президента там, Вила Висенсио, по някакъв начин е повлияло и на резултатите в Аржентина и насочването към по-крайни кандидати от десницата, какъвто е спечелилия първичните избори в Аржентина. Няма как, разбира се, целият регион беше разтърсен от тези новини и изборните резултати по някакъв начин са повлияни от тях. Много благодаря, Михайла, за този коментар.